най-малките, децата от 6 месеца до 11 години. За първата фаза компанията ще изпробва дозиране за три възрастови групи – между 6 месеца и 2 години, 2 и 5 и от 5 до 11. След определение на най-ефективната доза, компанията ще тества ваксината върху 4500 деца. Около 2/3 от участниците ще бъдат избрани на случайен принцип за получаване на две дози в интервал от 21 дни. Децата под 18 години са около 23% от населението в Съединените щати и мнението на специалистите е, че дори по-голямата част от възрастните да се ваксинират, стадният имунитет трудно може да се постигне без ваксинирането на децата. За новините от Чикаго, Елена Цанева. Прогнозата за времето представя Мартин Славчев. Днес над западната половина от страната ще преобладава слънчево време. Над източната преди обяд облачността все още ще е предимно значителна, но около и след обяд и там ще се разкъсва и намалява. Максимални температури предимно между 7 и 12 градуса. В столицата около 7. Чухте прогнозата за времето на Националния институт по метеорология и хидрология. Новините в 10 представи Георги Марков. Четете новините ни на bnr.bg, а всички емисии може да слушате отново на BNR Play. Хоризонт. Парламентарни избори 2021. Предизборен диспут. Здравейте в третия предизборен безплатен радиодиспут, който освен в ефира можете да следите и във Facebook страницата на Хоризонт. Темата е България на къде? Социална политика, здравеопазване, образование, съдебна система, икономика, земеделие, култура, медии. Действаме според жребия и предизборното споразумение, изключено между политическите сили и Българското национално радио. Диспутът днес е между желаещите да участват в него политически сили от третата четвърт участници в изборите. Политическа партия Българско национално обединение, Политическа партия ВМРО, Българско национално движение, Коалиция от партии Ние гражданите и Политическа партия Общество за нова България и ще е под формата на отговори на задавани от мен въпроси. Те не се калкулират от времето на участниците. Поредността на встъпителните и заключителните изявления е според жребия, но пък те се взимат от отредените им поравно 10 минути. Затова предлагам на моите гости да опитаме бързи пасове, бързи въпроси, защото под темите на голямата ни тема България на къде са много, 7 на брой, а през конкретни въпроси ще бъдем максимално полезни на избирателите, така мисля, но разбира се, те преценяват дали да използват или не встъпителните си минути. Звукорежисьор е Димитър Хаджиилиев, Борислава Борисова е редактор и следи за изтичащите минути на всеки участник. Аз съм Ирина Недева и казвам добър ден на господин Борил Соколов. Здравейте, добър ден. Здравейте, водач на листата на Българско национално обединение в 24-ти многомандатен избирателен район София, на госпожа Мария Цветкова. Здравейте. Политическа партия ВМРО, Българско национално движение, водач на листа в 31-ви многомандатен избирателен район Ямбол, на госпожа Галина Василева. Здравейте. Тя е кандидат за депутат в листите на 24-ти и 25-ти многомандатен избирателен район София от гражданската квота на коалиция от партии Ние гражданите и на господин Евгений Чечев. Здравейте. Политическа партия Общество за нова България, кандидат за депутат в 23-ти многомандатен избирателен район София и 10-ти многомандатен избирателен район Кюстендил. Да започнем ли с конкретните въпроси в тези много на брой подтеми с бързи пасове, така ще е по-динамично, но пък ако искате, може и да кажете коя от всички тези теми е най-важна за вас. Спазваме реда на жребия, господин Борил Соколов, Политическа партия Българско национално обединение. Аз съм окей да почнем с въпросите, но все пак имам кратка встъпителна реч.
Както разбрахте, Борис Соколов се казвам, водач в 24-ти мандатен район към БНО, но също така и председател на политическа партия Българско лято. Понеже темата е България накъде, за нас основното и важното е да подмениме сегашния модел на управление. Не да го подмениме, да го смениме напълно. Тоест, не искам да вкарам в политиката хора, които не са били в управлението последните 30 години, хора, които не са участвали активно в политиката. Също така да интегрираме пряката демокрация, да спреме тази 30 годишна фасадна демокрация и най-накрая вкараме народа пряко в управлението чрез пряка демокрация и референдуми. Благодаря ви, госпожо Цветкова, Мария Цветкова, политическа партия ВМРО. Здравейте! Освен водач на листата на ВМРО в 31-и многомандатен избирателен район Ямбол, съм и втора в листата на ВМРО за 23-и избирателен район София. Започвам с приоритетите на ВМРО, а те продължават и надграждат приоритетите и обещанията, които изпълнихме през изминалия мандат в 44-то Народно събрание и в изпълнителната власт. А именно това, на което ние от ВМРО залагаме, това ще бъдат доходите на хората, семейството, сигурността и, разбира се, каузата Македония. Освен всичко това, тъй като за доходите ще си говорим в следващите минути, отговаряйки на конкретните въпроси, бих искала да обърна внимание на темата Македония. Ние сме гарант за това, че Македония няма да бъде приета в Европейския съюз, ако не спазва българския национален интерес. За нас е изключително важно фалшификациите на тема история да спърат, да се реформира в Македония образователната система, за да се знае и пази българския корен, българските национални герои, да се спре говора на омраза към България и въобще да се прекратят всички тези похвати от времето на Титова Югославия и на Коминтерна, които застрашават българския национален интерес и българската кауза в Македония. Освен доходите, за което ще си говорим, освен социалната политика, семейната политика, бих искала да уточня и да добавя, че ние също така ще залагаме много и на приемането на закона за частния фалит, който пряко засяга всички граждани. Те трябва да бъдат защитени от частните съдебни изпълнители и тормоза на колекторските фирми. Това, че ние приехме закона за прекратяване на порочната практика за вечния длъжник, е огромен плюс. Но ние ще продължим да работим в тази посока и ще си поговорим след малко и за останалите ни приоритети. Благодаря ви. Госпожа Галина Василева, кандидат за депутат в от квотата на ние гражданите, гражданска квота. Заповядайте. Да, благодаря. Аз ще направя малко встъпителни думи и след това, разбира се, приемам тази форма, която предложихте с въпросите и отговорите. Ние гражданите е консервативен гражданско-политически проект, дясно-центристски ориентиран. В листите на ние гражданите преобладават като мен хора от гражданската квота. Разчитаме на експерти, доказали себе си в своите професии, хора с морал, почтенни, честни, които са готови всеотдайно да работят в полза на избирателите си. Разбира се, каузата, която ни обединява, е смяната на този мафиотско-олигархичен модел на управление и участието на хора, които не са свързани с предишни управления и партии, за да има наистина промяна и за да се обърне развитието на обществото в полза на всички. Това, което за мен е приоритет, е социалната политика, но за това, разбира се, ще говорим в последствие с вашите въпроси и отговори. Благодаря ви, господин Евгений Чечев. Общество за нова България. Ние от Общество за нова България съзнаваме, че не сме тия, които ще създадем България тепърва. България е създадена. Ние просто трябва да надградим това, което вече е изградено. Ние трябва да опитаме да върнем вярата на хората в закона. Ние трябва да върнем вярата на хората в България. Аз се присъединявам към всичко това, което колегите казаха току-що. То може да бъде приобщено към идеите на всеки един истински българин, към всяка една партия, но
Надявам се, че всички ние тук сме обединени от идеята не да разрушаваме и да правим нещо ново тепърва, защото това нещо се опитахме да го направим преди 30 години, някакси не се получи. Нека да се опитаме да надградим това, което беше създадено от нашите деди, което беше създадено от родителите ни и което ние трябва да оставим на децата си. Добре, започваме сега с конкретните въпроси. Втори в света по смъртност бяхме вчера, след Унгария. Всеки четвърти тест пак вчера беше положителен, днес малко спада процента. Виждате, ако ни гледате през Фейсбук, че аз съм с маска, защото ще бъдем затворени почти един час в това пространство и мисля за това как да ви предпазя. Ако избирателите се спрат на вашата политическа формация, какво ще направите с маските, с ресторантите, с хотелите, с всичко, което виждате, че се случва в момента? Господин Соколов? Ние задължително веднага отваряме бизнеса и го спасяваме по този начин. Естествено, маските, хубаво е да има някакви правила, някакви предпазни мерки, но бизнесът трябва да работи, защото ние нямаме работеща икономика. От тази гледна точка няма как да имаме стабилна социална политика. Знаете, помощите стигнали до 0,02% от бизнеса, което е неадекватно. Това са, не знам, госпожа Цветкова каза, че и тека от ВМРО се грижили добре за българите и за бизнеса и за доходите. Доходи няма, помощи за бизнеса няма. Бизнеса трябва да работи, защото фалитите ще бъдат съвместни. Тоест отваряте веднага бизнеса. Госпожо Цветкова, ВМРО какво ще каже? На първо място ние трябва да заложим, разбира се, приоритетно на здравето на хората, но не бива да забравяме и икономическото състояние, икономиката на България и така финансовия институт на всички български граждани. Точно за това, защото ако икономиката се блокира заради COVID-кризата, по този начин няма да бъде финансирана и здравната система. Ще се увеличи много безработицата, нещо, което се наблюдаваше при първата вълна особено. По този начин няма да има възможност, когато и бизнеса не работи, заплащане на здравни осигуровки, по този начин ще блокира и здравната система. Затова наистина ние залагаме на много силна икономическа програма, но не бива да забравяме, че в центъра на всички е човешкия живот. Именно за това по отношение на здравеопазването ние сме на мнение, че трябва българското общество да бъде убедено по най-нормалния начин за необходимостта от ваксини, тъй като за да бъде изграден на общ имунитет на обществото е необходимо около 70% вакцинация на населението. Разбира се, вакцинацията е доброволна, никой няма да бъде каран, разбира се, на сила. Вакцинацията е доброволна и безплатна в България. Това, което ние приехме в настоящото 44-то Народно събрание, което вчера всъщност беше закрито и приключи своята дейност, това е всички ваксини, които са одобрени от Европейската агенция по лекарствата ЕМА, да могат да се поставят на територията на Република България. Важно е да наистина по доброволен начин, без рестриктивни мерки, без санкции, наказания и заплахи към хората по отношение на вакцинацията, но ние по най-нормалния начин да убедим обществото, че е необходимо да бъде вакцинирано, защото наистина тази болест, виждаме, че този вирус е непредвидим. Виждаме, че започва да засяга все повече млади хора. И при всеки действа индивидуално. Самия факт, че вече има отделение, което отворено детско отделение към Пирогов за COVID, означава, че нещата са много сериозни и младите хора също са засегнати и никой не е имунизиран, както се казва. Благодаря. Мария Цветкова, ВМРО. Реплика искате? Да. Господин Соколов? Не разбрах, не ето ви за бизнеса все пак. Ако искате да преминем към икономическите мерки... Не, аз държа да чуем какво ще кажат всички политически сили представени тук. По този въпрос... Госпожа Недева го сложи още в началото за бизнеса. Въпроса за това... Не, аз сложих въпроса за маските, ресторантите и хотелите. Нека да чуем какво ще каже Галина Василева, гражданска квота на ние гражданите. Напълно подкрепям идеята, че бизнесът трябва да се отвори при строго спазване на мерките за изолация, дистанция и дезинфекция, разбира се. При това хората вече се научиха и свикнаха да ги спазват. Не виждам причина да бъде затварен бизнеса, още повече, че безработицата поради това нараства и ефектът ще бъде лавинообразен много скоро, ако не се осъзнае необходимостта от работеща икономика в държавата.
Добре, благодаря. Евгений Чечев, Общество за нова България. Проблемът с COVID-а не е толкова медицински, колкото политически процес и икономически процес. От тая гледна точка, какви са амбициите на която и да било политическа партия да свали или да вдигне мерките, смятам, че те не могат да бъдат осъществени поради проста причина, че те не се решават в България. Те се решават някъде на друго място и, както виждате, последователно се свеждат в абсолютно всички точки на света. Популистко и хубаво звучи, че ние ще освободим бизнеса. Веднага това е прекрасно, но просто не е възможно, защото целта не е такава. Целта е категорични промени в световната икономическа и социална система. Сега, от гледна точка на това да отворим бизнеса веднага. Това е прекрасно. Смятам, че ние като от Общество на нова България, смятам, че разумното, което може да се направи е да продължим до сегашната много внимателна политика, която нашето правителство, ако забележите и сравните с другите страни, прави. Лавира по един интелигентен балкански начин, по който максимална степен успява да запази правата на българските граждани и да запази много от бизнесите работещи. От гледна точка на вакцинирането, ние трудно може да решим този въпрос, защото това пак е световна концепция. Единственото, което може да се направи и което смятам, че от Общество за нова България ние бихме могли да направим, е да максимално да намалим възможностите за дискриминация на вакцинирани от невакцинирани, защото така или иначе много хора ще бъдат против вакцинирането, съзнавайки много ясно, че вакцинирането не помага. То изисква ревакцинация на няколко месеца, от което е пак икономически процес или излизам от механизма на конспирацията и от идеята на конспирацията, но все пак, както преди малко споменахме в разговора преди студиото, конспирациите бяха по един много драматичен начин надминати от действителността, така че излишно да ги коментираме. Ако ние се умеем да направим така, че нашето население да прекара в максимално голям процент заболяването, като остави на природата да се спаси от вируса, смятам, че това е единствения механизъм, по който ние можем да решим този кардинален проблем, който ни бе създаден отвън. Второто, много важно нещо е Общество за нова България ще настоява за търсене на отговорност от тези, които разпалиха тази световна епидемия, тези, които доведоха до този невероятен икономически крах в целия свят, който всеки момент ще ни залее. Сега, аз съм задала един въпрос. На вас ще ви кажа какви времена ви остават. Борил Соколов, 8:38 минути, Мария Цветкова, 5:33 секунди и Галина Василева, 8 минути и една секунда, Евгений Чечев, 7 минути. Така че, мислете, предлагам наистина да опитаме по-кратки отговори, защото иначе ще успеете да отговорите само на 3-4 въпроса. Репликите също ядат от вашето време на бизнеса. Ще се върнем, господин Соколов, да ви попитам, Национална здравноосигурителна каса, една или много? Да го опитаме като бърз вариант. Господин Соколов? Нямам ясен отговор по въпрос. Добре. Според мен е по-добрият вариант е да бъдат няколко националосигурителните каси и да имат точно и ясна регулация. Така че хората да знаят точно какво получават срещу здравните си осигуровки. В момента вие знаете ли какво получавате срещу здравните си осигуровки? Точно ясно. Не знаете. Тоест трябва да се направи модел, по който хората да имат яснота какво получават срещу осигуровките, които заплащат към държавата. Мария Светкова, ВМРО. Обмисляме по този въпрос, така че предпочитам да запазя времето за останалите въпроси. Да, можете, това е напълно легитимен отговор, може да кажете пас тука или сложен е въпроса, мислим го. Госпожо Василева, Галина Василева? Според мен една, дори една ми се струва, че е излишна здравноосигурителна каса и това се доказва от съществуването на по-добро здравеопазване преди създаването на здравноосигурителна каса. Мнението на ние гражданите и господин Чечев, Общество за нова България. Солидарният модел, според мен, е най-добрия, който може да бъде, представен на гражданите от гледна точка на справедливост и сигурност за тяхното здравеопазване. Ако анализираме опита на другите страни, ще видим, че не е по-добър от нашия. Трябва обаче да се обърне внимание на много сериозния, независим, подчертавам, контрол върху здравните разходи, което всяко едно здравно заведение работи. За пример ще кажа. И в момента, например, лекарствата срещу онкологичните заболявания са в пъти наценени, но платени от нашата здравноосигурителна каса. България на къде? Този голям въпрос ни поставя и на световната карта, защото на къде води към географски посоки, дестинации, геополитика. Ако ви изберат, какво ще се случи с геополитическата ориентация на България, с Европейския съюз и НАТО или извън тях, господин Соколов? Ние сме за Европейския съюз и НАТО. При положение на помощите, които в България,
те са добри, парите, които преседва България, са достатъчно, просто трябва да бъде спрямо краденето на тези пари и да бъдат освоявани правилно. НАТО по същия начин, единството, което ние сме предвидили, е референдум за или против влизане в еврозоната, който ще представим на българските граждани, ако влезнем в политиката или като влезем в политиката. Мнение на Българско национално обединение. Госпожо Цветкова, какво мисли ВМРО по този въпрос? Разбира се, ние сме член на Европейския съюз и на НАТО и трябва да продължим да бъдем част от тези международни организации. Като разбира се обаче, като член на Европейския съюз, ние залагаме на Европа, на нациите, Европа на отечествата, а не на федеративното сдружение, т.е. българския национален интерес да бъде защитаван преди всичко. Уточняващ въпрос от мене към вас. Обявихте България за... Искате да обявите България за, образно казано, зона без ЛГБТ и пропаганда, а пък Европейския парламент обяви Европейския съюз за зона на свобода и за хомосексуалните хора, а не само за тези, които са хетеросексуални. Разбира се, това е една тема, с която ВМРО води битка от дълги години, особено през последните няколко години. Ние сме за съхраняването на българското традиционно семейство, което се състои от баща, мъж, от майка, жена и от техните деца. Ние искаме да бъдат съхранени християнските ценности. Това, което прие и предлага Европейската комисия, да бъдат признати еднополовите бракове и те да имат право да отглеждат деца, за нас е неприемливо. Това е разрушаване на морала на държавите, които и на семействата. Ние сме, разбира се, бяхме тези, които се противопоставихме и спряхме Истанбулската конвенция, нещо, което е изключително важно хората да го знаят, тъй като за нас, пак повтарям, традиционните семейни ценности са най-важни. Ние сме против сексуалната пропаганда в училище, в ранна детска възраст и всичко, което защитава семейството и семейните ценности е наш приоритет. А ще искате ли излизане на България от Европейския съюз, ако Европейския съюз пък настоява да има свобода? Не в никакъв случай. Ние сме суверенна държава и ние ще отстояваме нашите морални ценности и нашите така семейни традиционни виждания. Добре, да попитам и госпожа Галина Василева по този въпрос. Европейския съюз, НАТО или преориентация в друга посока? Ние, гражданите, напълно подкрепяме евроатлантическите ценности и намираме за много позитивно постиженията, които има вече в тази сфера. Благодаря ви. И господин Евгений Чечев, Общество за нова България. Не, ние като граждани определяме това къде да бъде България, както и в нито една страна гражданите не определят в кой съюз тя да бъде включена. Това са неща, които се решават на по-високо ниво, което обезсмисля един такъв въпрос. Единственото, което можем да припомним в случая, е заветът, оставен от цар Борис, винаги с Германия, но никога против Русия. Благодаря ви. Сега да попитам друго. Един от последните горещи казуси, който ме кара да разбера от вас как си представяте радикалната промяна, тези политически сили, които се обявиха за нея. А пък тъй като той е свързан с конкретната ситуация, ВМРО е част от коалицията, която управлява България до тези избори. Също е интересно какво мислите. Последният горещ казус с допускането на хора, които шпионират за Русия в рамките на така сериозни административни структури. Да ви попитам какво мислите за това. Борил Соколов, заповядайте, Българско национално обединение. Нямам информация по казуса с шпионите. За мен това е един пиар. Не виждам какво има толкова да шпионират в България. Пиарът, за да се харесаме на новото правителство в щатите. За мен това е. Госпожо Цветкова, ВМРО, какво мисли? Аз не мога да разбера какви са така тези констатации, че не вижда господин Соколов какво толкова има да се шпионира. Националната сигурност е изключително важна и е приоритет за ВМРО и смятам, че тук в лицето на господин Каракачанов като министър на отбраната и ръководството на Министерството на отбраната
си е свършил достатъчно добре работа, за да бъде разкрит този шпионски скандал и да бъдат подведени под отговорност, разбира се, уличените в шпионство в полза на Русия. Сега това са неща, с които се занимава прокуратурата. Това е приоритет на съдебната система, така че ние нямаме право да се намесваме и да коментираме повече в този скандал. Имате... Важното е, че българският национален интерес трябва да бъде защитен. Имате ли идея с какво материална база разполага армията на България? Остават ви само 3 минути, госпожо Цветкова, така че може да решите дали да отговаряте или най-конкретно на този въпрос, защото времето наистина бяга. Защото материалният ресурс на България все пак е предпоставката. Има ли смисъл шпионаж или не? Господин Соколов, българската армия от години, от десетилетия има най-доброто състояние и развитие на армията. Ако искате да си говорим за армия, мога да ви кажа, че бяха увеличени над 47% заплатите на военнослужащите. Най-добрият министър в момент, към момента, който въобще и това е управлявал към момента Министерство на отбраната. И това е доказано. Ако се разходите по поделенията и сред редиците на военнослужащите. Това е факт и те ще го кажат. Модернизацията на армията и всичко, което се направи. Училището в Долна Митрополия, което беше така несправедливо и по абсурден начин закрито, беше възстановено. И цялата дейност в посока на доброволната казарма. Всичко това е в посока и развитие на българската армия. Нека да кажа, че ако си се репликирате и използвате минутите си за отговор, няма да ви остане време за другите въпроси, така че задаването на въпроси между вас е част от стратегии. Нека да си даваме сметката за това и да използвате максимално своето време. То е такова. Всяка политическа формация представена тук. Има по 10 минути. Госпожо Василева, вие вече казахте. Господин Чечев не е казал какво мисли за... Не, аз не съм казала за скандала с разузнавател. Добре. Благодаря ви, че ме поправяте. Имате думата. Аз мисля, че докато има разузнаване и контрразузнаване, ще има такива случаи и такива така наречени скандали. Намирам за неуместно, че те се разкриват по този начин и по това време, в което обществото се занимава с съвсем други неща, които са приоритет. Добре, благодаря ви. Това е мнението на ние гражданите. И господин Чечев, вие ще вземете ли отношение? Аз като адвокат само мога да кажа, че в правото е известно, че няма невинни, има само незаловени. Шпионажът съществува винаги. Разбира се, ако някой бъде хванат, той бива наказан. Ако независимо от в полза на чия държава се извършва шпионаж, това е наказуемо. Ако съда го докаже, добре, ако не го докаже, жалко за това, че се излагаме за пореден път. Но в края на краищата трябва да си има предвид, че трябва да се знае, че нашата армия в момента има плачевно състояние, независимо от заплатите, които са увеличени, защото не заплатите, а бойният дух и желанието на хората да влязат в казармата. Аз съм бил някога в строителни войски, трябва да ви кажа, че те имаха по-голямо уважение в пъти някога, отколкото нашата армия в момента, за съжаление. Тя защитава чужди интереси. Тя защитава чужди интереси. Харчат се огромни средства, затова нашите контингенти да тренират в полза на чужди държави, което, за съжаление, е геополитическо решение, не е наше, така че Общество за нова България не би могла да взема отношение в един такъв въпрос. Добре, пак много бърз въпрос, с или без кадри на бившата държавна сигурност във властта. Аз проверих в листите на вашите партии, например, вашата, Българско национално обединение, господин Борил Соколов, да. Има двама, за жалост са успяли да се промъкнат. Ние така сме задължително против хора от държавна сигурност да бъдат във властта. Госпожо Цветкова, в ВМРО не е тайна, че даже военния министър Красимир Каракачанов е бил сътрудник на държавна сигурност. Имате това ли мнение по това? Това е една дъвка, която непрекъснато се така разтяга по незнайни причини. Дайте да оставяме тези въпроси. Има доста по-належащи въпроси, които трябва да се решат в тази икономическа и здравна криза. Добре, пазите си времето за това. Госпожо Василева, ние гражданите какво мислят? Смятам, че ако някой е работил в полза на държавата и в полза на националната сигурност, не виждам защо трябва да бъде низвергнат и да бъде лишен от правото да участва в
каквато и да е политическа дейност. И във вашата листа също има човек, който има принадлежност към Държавна сигурност. И господин Чечев, да попитам, Общество за нова България. Общество за нова България нямаме такива хора, но все пак аз искам да кажа, че защитата на интересите и сигурността на страната е дълг на всеки един български гражданин, и тези, които са били в органите на Държавна сигурност, но не са се занимавали с, да речем, шпиониране на свои приятели, свои съседи или там, където работят, именно този отдел, който се занимава с идеологическите неща, които са се, все пак са се въртели и преди да започне да се говори в тая посока. Това са хора-герои, които трябва да бъдат уважавани, защото те са били, те са борили, те са защитавали, те са анализирали икономическото състояние на държавата и са го довели до не чак толкова драматично и трагично положение, каквото се опита да ги изкарат. Напълно съм съгласна, че трябва да се прави разлика между доносник в истинския смисъл, в който е популярно, и човек, който е работил в полза на националната сигурност във външно разузнаване или в контрразузнаване. В коя посока, господин Каракачанов? Не смятам, че ако не е работил в тази посока, нещо укоримо, това, че има някакви данни за това, разбира че работи се към сигурността. Точно за това бих отговорила и на вашия въпрос, че господин Каракачанов е разузнавал в полза на държавата, така че когато работиш за отечеството си и за националната сигурност, смятам, че това е достойно. И аз съм съгласен с колегите, но смятам, че когато се бориме за един нов парламент, за една нова България, с хора, които няма да са нямали политическо минало или минало в Държавна сигурност, дори и да са положителни герои в историята на България, място им не е в бъдещия парламент. Те, които нямат политическо минало, обаче те нямат и политически административен опит, така че не може да ги хванем тия хора, да ги захвърлим и да ги изоставим. Политиката като цяло е бизнес. В обща линия търсим експерти. Експерти, хора с опит, хора дошли от чужбина, хора видяли как се случи нещата на Запад и хора, които могат да приложат по даден начин различните политики в България. Най-много разузнавачи има в средите на дипломатите, които се занимават с външната политика. Не, аз не казвам, че си вкарваме дипломати, експерти. Хора взели образование в чужбина, хора работили в чужбина, хора видяли как се случи нещата на Запад. Добре, минаваме на следващата голяма тема. Социална политика и образование. Как ще предотвратите отпадането от образование на децата от бедни семейства и маргинализирани групи? Господин Соколов? Пас. Госпожо Цветкова, ВМРО? Социалната политика е приоритет за ВМРО. Доходите. Нека да започнем от доходите на хората. Това, което ние обещахме през 2017 година по време на изборите, увеличаване на минималната пенсия от 300 лева, вече е факт. В началото на мандата беше 161 лева и ние успяхме. Наистина даваме се сметка, че 300 лева е крайно недостатъчно за нуждите на нашите майки и бащи, но за това сега настояваме за преизчисление на пенсиите в следващия парламент и средна пенсия до 700 лева. Залагаме за доходите на младите хора. В същото време ние искаме по настояване на ВМРО, настоящият парламент прие подоходното семейно облагане, според което в семейния доход остава 450 лева за едно дете, 900 лева за две деца и 1350 лева за три деца. В следващия парламент ние предлагаме по-малко от минута 600 ви остава за едно дете, 1200 за 2800 за три, безплатни учебници, безплатни детски градини. Ние залагаме и за втората година майчинство да бъде обвързана с минималната работна заплата. И по отношение на социалната политика за маргинализираните групи, не случайно ние предложихме на 4 годишна възраст да бъде задължително посещението на детски градини, защото по този начин тези деца от маргиналните групи ще бъдат извадени от гетата и ще бъдат приобщени, ще бъдат научени на български език, на българска история, на български фолклор. Добре, аз ви благодаря. При вас остават 17 секунди. Това е много малко, може би едно последно обращение, казвам на госпожа Цветкова от ВМРО, за да, може би тя не вижда монитора с оставащото време. Господин Соколов, да, реплика? Казах пас, не е реплика. Или? Казах пас, защото аз говорих малко по-рано на този въпрос. Не може да предлагаме социална политика без работеща и стабилна икономика. Ние не знаем как е икономиката, така че популизъм, какъвто чух от дадени страни, няма да казваме. Ние откъде ще дойдат тези пари, ако нямаме стабилна и работеща икономика? Ако не се погрижиме за малки и среден бизнес, който бива убиван в момента. Каква социална политика? Едното не може без другото. Ако няма пари в хазната, откъде ще раздаваш? Затова казах пас. По-скоро отговорих на този въпрос малко по-рано. Добре, госпожо Василева, Галина Нашата Василева. Нашата позиция се доближава до позицията на господин Соколов, че с работеща икономика ще има и позитивна и подходяща социална политика, но аз бих добавила само
нещо по отношение на маргинализираните групи и децата, които растат там, които са винаги, почти винаги деца в риск. Ако се създадат специални центрове, където тези деца да развиват своите творчески заложби, където тези деца да бъдат занимавани с полезни дейности, те няма да попадат под риск за социална изолация и няма да има опасност от тяхното криминализиране. Добре, благодаря ви, господин Евгений Чечев, Общество за нова България. Сега трябва да си имам предвид, че това, което казват от ВМРО е прекрасно. Ако те не влезат в парламента, ние няма да пропуснем да реализираме тяхните идеи. От една страна. От друга страна трябва да се знае, че с маргинализираните групи ние трудно ще се оправим, защото това е въпрос на лично спасение. От тая гледна точка ние задължително трябва да дадем възможност на хората самостоятелно, чрез бизнеса си, чрез труда си, да направят пътя към своето спасение. Ние не можем да им дадем нещо, което те не заслужават или не са заслужили. От каквато гледна точка този базов доход, който едва ли не се опитва да ни се натрапи, е нещо, което е изключително опасно и то ще унищожи света. Затова ние ще дадем свободна социална инициатива на хората, така че те сами да могат да излезат от тежката криза, която очаква всички ни. Защото тези деца, които не са образовани в идущия век, в идущите години, бих казал даже, те са обречени на загиване. Равният достъп до образование е важен в това отношение. Това не е нещо, което се заслужава поради произход или къде си се родил, в бедно или в богато семейство, но достъп до образование има за всички. Ако се запитате, да речем, големи мислители, които са тръгнали от бедни семейства, които са били в феодална експлоатация, да речем в Русия, пък са успели да направят невероятни неща. Когато един човек има характер, той има и гарантирана, сигурна, успешна съдба. Добре, съдебна система е също една от темите, заложени в този дебат. Правосъдие, какво ще правите с корупцията? Изобщо проблем ли е тя за вас? Ще кажа обаче времената. 6 минути и 14 секунди за Борил Соколов, 17 секунди за Мария Цветкова. Галина Василева има 5 минути и 58 секунди. Евгений Чечев има 3 минути и 18 секунди, така че може да решите това дали отговаряте. Това времето до края на целия дебат. На целия дебат. Вие имате само за заключителни думи, според мен. Така е, казах ви, репликирането, отговарянето на въпроси от помежду ви яде също от времето ви. Какво ще правите с корупцията, господин Соколов, Българско национално обединение? Първо, ние точно ясно сме заявили, че сме за премахването на фигурата на главния прокурор и недопускане от тук нататък съсредоточаване на толкова власт в дадени лица в държавата. Корупцията е основен проблем в България. Тя е част от това и да няма достатъчно средства за хората и икономическата криза в страната. Корупцията може да бъде премахната елементарно чрез дигитализация. Ние сме толкова изостанали в сравнение с Западна Европа, че не е нужно да първо да търсим начините, по които да направим да елиминираме корупцията. Вкарва се дигитализация в администрацията. Дигитализацията няма да позволи на вас, когато отидете в която и да е административна структура, да се видите пряко с човека, да ви бъдат поискани пари. Или вие да предложите пари. Това ще елиминира корупцията веднага по ниските етажи. Естествено, също трябва да се случи и с корупцията по високите етажи. Както и достатъчно информация да се подава на медиите и на гражданите. Ние сме за да има достатъчно публична информация, която да е достъпна за всеки. Тази дигитализация, която предлагате, щеше ли да помогне на вашия лидер в изгнание, Васил Божков? Със сигурност. Да не дава подкупа, който твърди, че той не е дал подкуп. А какво? Никога не е казвал, че е дал подкуп. Той много ясно е заявил, че това е рекет. Държава е рекет. Били са му искани пари, за да може да продължи да съществува бизнеса му в България. Впрочем, така, че той ще се завърне ли сега, при положение, че го пази кандидат депутатски имунитет, защо не е в България? Това трябва да попитате него. Добре. И последно, по отношение на тази фигура, която все пак е важна в така политическото разиграване на картите в България. Той пред Силвия Великова, моята колежка в Българското национално радио, каза, че ще извади необходимото в подходящия момент и хората винаги помнят последното. Сега този момент И аз го чакам този момент. И вие го чакате. Добре. Но някои хора, предполагам, го чакат с неприятни чувства. Ще видим. Да попитам какво мислят за фигурата на главния прокурор.
Дали това е препъни камък, въпросната неограничена власт на главния прокурор, проблем ли е за вашата политическа формация, кога, как ще го решите? Галина Василева от Ние гражданите? Аз мисля, че трябва да се разграничат трите вида власти, да няма преливане на функциите от една на друга и на трета. Това би спомогнало да се справим с корупцията и електронното управление. Електронното управление, казвате. Господин Чечев, Общество за нова България? Ние от Общество за нова България ще работим в посока възвръщане на усещането за справедливост на хората. Защото това усещане е загубено. Това не зависи кой е главен прокурор. Това не зависи от това ще има престъпление или няма. Не. Единственият механизъм, според мен, за възстановяване на усещането за справедливост е една съдебна система, която е предвидима. Това, според мен, може да стане последния начин. Да се раздели механизма на разглеждане на казуса и събиране на доказателства от механизма на взимане на решения. Това е възможно да се направи. Това е възможно да се направи единствено в наказателните дела от първа инстанция. Това не е възможно, защото там имаме едно пряко решение. Какво разбирам разделяне? Съдята, който разглежда казуса и го събира и събира доказателства, да не е съдята, който ще се произнася по взимане на решението. Това е възможно в всяко едно решение на неприсъствени дела. И това рано или късно ще възстанови у хората усещането, че те не могат да търгуват с влияние. 2:20 минути ви остават. Че някой може да им уреди какъвто и да било въпрос, чрез някакви връзки или чрез някакви пари или нещо, което в момента е утвърдено. Всички казват, не ме интересува какъв адвокат си, кажи ми кого познаваш. Благодаря, чухме Общество за нова България. 2 минути ви остават, господин Чечев. Реплика, господин Борил Соколов, Българско национално обединение. Понеже имам време, мога да си го позволя. Ние също сме за справедливостта и за това ще потърсим отговорност на всички виновни за трета национална катастрофа и за управлението през последните 30 години. Отделно, ние сме за сваляне и премахване на депутатски имунитет. В крайна сметка, защо депутат трябва да бъдат нещо повече от обикновените българи? Ако ти работи за държавата, ако ще спазваш правилата, на теб имунитет не ти трябва. Галина Василева от Ние гражданите също искаше. Искам да добавя само, че начин за справяне с корупцията е повишаване на квалификацията и по-строг подбор на кадрите, които са от най-низките нива до най-високите нива и връщане на доверието в институциите. Добре. Сега, още един кръг от въпроси. Икономически климат, бизнес, чужди инвестиции, концесии, плоския данък. Какво мислите, господин Соколов, Българско национално обединение? За нас стабилната и сигурна среда е основата за да има чуждестранни инвестиции, както и за развиване на българското производство. Не е тайна за никой от нас, че дори Румъния вече са светлини години пред нас. Това го казвам във връзка с развиване на собственото производство на селско стопанство, животновъдство и така нататък. В Румъния са отворени хипермаркети, които са държавни. По модел на доста големи хипермаркети в България, няма да споменавам имена, за да не е продуктово позициониране. Държавните хипермаркети в Румъния работят само и единствено с вътрешни стоки. По този начин те стимулират производството на стоки и икономиката на държавата. Другото, за чуждите инвестиции. В чуждите инвестиции ние трябва да им предложим стабилна, сигурна среда и евентуално бихме могли да предложим данъчни облекчения в рамките на една година при условие, че са разкрити хикс на брой работни места и така. Концесията на летище София, чуждите инвеститори? Не съм достатъчно запознат, за да взема отношение. Добре, заповядайте, имате 17 секунди от ВМРО, Мария Цветкова. Това, което предлагаме в икономическата си програма, отпадане на данък дивиденд, отпадане на данък уикенд, както и увеличаване на прага за регистрация по ДДС от 50 на 150 хиляди лева. Едни от основните неща. Благодаря ви. Галина Василева? Да. За привличане на чуждите инвестиции има нужда единствено от солидна, стабилна финансова среда и чувство за сигурност за инвестициите на чуждите инвеститори. Не виждам друго какво би могло да се направи. Няма да преразглеждате концесии? Няма да... По въпроса за концесиите не съм запозната. Добре, господин Чечев. Имате 2 минути. Може да ги използвате, може да не. Въпрос с концесиите, ако понеже завършите с него, е въпрос, който не се решава в България. Именно. Ние приемаме законите, но те ни се натрапват от някъде отвън.
В тази посока Общество за нова България не би могла да се изяви като някой самурай, който да разсече с меча всичките тия порочни практики. Ние ще се опитаме да надграждаме това, което е направено досега. От тази гледна точка, ако ние имаме свобода на частна инициатива, ако ние имаме равнопоставеност, ние имаме шансове. В тази гледна точка, това, което се спомена за хипермаркетите от колегата, смятам, че е извънредно разумно. Смятам, че хипермаркетите са удобни за бюджета, защото те директно стоварват ДДС в него, но в края на краищата те убиха националния търговец, те убиха дребния производител, те ще го унищожат. И в тази гледна точка смятам, че нашата страна, не само нашата партия, ние сами не може да се справим. Може да се справим единствено като обединение, като граждани, като хора, които сме решили на това нещо да сложим край, а това нещо действително е в моментно противоречие с изискването на държавата и с необходимостта от финансов ресурс, но ние трябва да намерим решение в тази посока. Намирането на чужди инвестиции. Чуждите инвестиции ще дойдат тогава, когато те са достатъчно ефикасни и сигурни в страната. За момента очевидно това е някакво притеснение за чужди инвеститор. Под една минута ви оставя. Руският газ в Европа, независимо дали го наричаме турски балкански поток, при положение, че компаниите, които го правят, рискуват американски санкции, темата е гореща и по отношение на Северен поток. Имате ли мнение по това, господин Борил Соколов, Българско национално обединение? Този казус е сложен. Не мога да взема точно отношение по него. Важното е, че ние от БНО и Българско лято сме за български интерес. Тоест, ние ще се обърнем към натам, където наистина гоним български интерес и интереса на българските граждани. АЕЦ Белене и зелената сделка на Европейския съюз? АЕЦ Белене за мен е задължителен проект, защото енергетиката като цяло е и от сигурността на държавата. Част от сигурността на държавата и суверенитета. Да задам същите въпроси на госпожа Галина Василева от... Независимо от източниците, ресурси за енергетиката трябва да бъдат осигурени, така че без значение откъде идват газ и другите източници за енергетиката, източници на ресурси, да кажа. Мисля, че трябва да има, трябва да съществуват диверсификацията, доказа своята обективна необходимост. Имаме и точно разработена програма, откъде могат да дойдат средства за инвестиция в ядрената енергетика в България. Това е чрез пенсионните фондове. В момента парите от тях отиват в ценни книжа, които по данни на държавата са 0,7% доходност от тях. При инфлация 0,8%, т.е. ние отиваме на 0 лева доходност от тях. Тези средства могат да бъдат насочени в ядрена енергетика, откъдето ползите и приходите ще бъдат доста по-ясни и големи. Госпожо Василева, какво мислите за тази идея? Вие знам, че залагате на социалната политика, използването на пенсионни фондове за ядрената енергетика. По никакъв начин не съм съгласна. Мисля, че хората трябва да могат да разполагат с тези средства по всяко време и по това усмотрение трябва да имат избор. Абсолютно съм съгласен. И трябва да имат контрол на тези средства. Абсолютно съм съгласен. Затова ние, това е предложение на партията, което ще мине естествено през референдум. Казвайки, че ние сме за пряката демокрация, няма да им казваме, взимаме вашите средства, да, отива за един какво си. Ще бъде референдум. Но те така ли, че в момента отиват в нещо. Те не разполагат хората с тях. Както казах, в ценни книжа, които носят нулева отрицателна доходност. Да, но според мен би трябвало хората да могат да разполагат във всеки един момент с тези средства. Да, това ще бъде разгледано през референдум и за мен гласа на хората е важен. Добре, мини диалог между, пак ще кажа, не ние гражданите да и Българското национално обединение. Имате 56 секунди. В рамките на тия 56 секунди няма да говоря за руския газ, но това е геополитически проблем. Ние във всички случаи трябва да знаем, че руския газ е дори продаван от американци, пак и руски газ. Тъй или иначе газа, който идва в Европа, той не може да дойде от Америка от чистовия газ. Това е абсурд. Във всички случаи втечнения газ, дори който пристига, е руски газ. Тъй, че дали ще дойде от тук или от там, няма никакво значение, защото двете страни идеално работят, колкото да изглежда, че има съпротива между тях на международната арена. Добре, благодаря ви. Сега да кажа времената. Галина Василева, 3.58, Мария Цветкова, 3 секунди, Евгений Чечев, 30 секунди и 2 минути и 36 секунди на Борил Соколов. Последен кръг от въпроси към Галина Василева. Залагате на социалната политика във вашата програма. Ще направите ли реформа в ТЕЛК, ако ви изберат? Със сигурност реформа в ТЕЛК трябва да се направи. Това унизително каране на хората да се появяват на всеки 3 години с заболявания, които очевидно нямат лечение, трябва да се премахне според мен. Трябва да бъде с еднократно явяване. Нито от диабет човек би могъл да се излекува. По-скоро би станал по-зле и това е ясно за всички.
нито с ампутирани крака и действително това е най-унизителното нещо, на което може да бъде подложен един и без друго лишен от съдбата човек. Както и локациите. Абсолютно. Колкото съм запознат, един човек, да кажем, с инвалидни Трудно подвижно. Трябва пропътува 200 км, да. За тя на място, което да чака цял ден, за да може да мине рутинен преглед. Да, госпожа Василева, тъй като имате най-много време, откъде ще дойдат парите за социални разходи? От работеща икономика. От редовни постъпления на данъци от работещи хора. Реформа в данъчната система, плоския данък? Според мен би трябвало да остане плоския данък. По-скоро трябва да бъде увеличен броя на работещите хора и техните доходи, за да могат те да осигуряват битието на инвалиди и пенсионери. Добре, нека да вървим към заключенията. Господин Соколов, Българско национално обединение, вашето послание? Нашето послание е вече доста известно. Бъдете смели. Ако искате наистина промяна, посланието не е само към гражданите. Посланието е към журналистите. За мен в България има достатъчно кадърни журналисти. Бъдете смели. Покажете хората, които наистина искат промяна, хората, които наистина имат смелостта и капацитета да обърнат статуквото по възможно най-бързия начин. Доста партии казват също като нас, но за мен, без да обида никого, само ние имаме ресурса веднага да променим статуквото в държавата. Бюлетината е номер 14. Споменахте журналистите. Медиите са несвободни според повечето от индексите. За мен също е така, но аз не обвинявам журналистите като личности. Медиите и журналистите трябва да бъдат разграничени. Когато на него му е подадено отгоре, не казвай това, не представи тази гледна точка или представи я последния начин. Затова посланието ми към журналистите е: бъдете смели. Вие в крайна сметка, като журналисти, сами трябва да искате свобода на словото в България. Имате още минута и 30. Това ли са ви заключителните думи? Това са. Добре, благодаря ви много. Госпожо Цветкова, Мария Цветкова, ВМРО, имате 3 секунди. Не знам какво се казва за 3 секунди. Ние от ВМРО ще продължаваме да държим антибългарската партия ДПС извън властта и много е важно като 130 годишна партия, най-старата партия в България, да съхраняваме българската културна идентичност на нацията, съхраняваме на традиции, език, история, култура, културно-историческо наследство с номер 1 за ВМРО на 4 април. Приключи времето ви, благодаря. Галина Василева, заключителни думи. Да приканя избирателите, ако искат хуманна и демократична държава и промяна на мафиотско-олигархичния модел на управление, да изберат нови лица, хора честни и почтени, доказали своя опит, своята квалификация, своите качества в професията си и в личния си живот. Бюлетина номер 2, ние гражданите. Благодаря ви и заключителни слова на господин Евгений Чечев. Общество за нова България е партия на бъдещето. Тя е партия на всички български граждани, независимо къде живеете. Дали живеят в страната, дали живеят в чужбина, дали са малки или са на години, които все пак трябва да дадат своята мъдрост за новите поколения. Смятам, че Общество за нова България е партията, за която ще се говори в следващите години, но все пак дайте ни възможност и този път да опитаме. Бюлетина 26. Благодаря ви много. Така слагаме край на този диспут. Благодаря наистина за участието ви. Дано да става по-ясно за слушателите ни какво предлагат политическите сили, които се конкурират за нашия глас, с който ще дадем мандат на група от представители да управляват страната ни, така че е важно да имаме достатъчно информация и да мислим с главите си какъв е нашият интерес. Следващият заключителен безплатен диспут по Хоризонт е на 2 април от 15.10 до 17 часа. Темата е същата: България на къде? Социална политика, здравеопазване, образование, съдебна система, икономика, култура и медии. Водещ е Георги Марков. Купуването и продаването на гласове са престъпления.